Здравейте! Аз съм Лида Димитрова от адвокатска кантора Осборнс и днес бих желала да поговорим за случаи на злополуки, претърпени в селското стопанство или по време на сезонна работа в Англия. Съвсем наскоро нашата кантора приключи подобен случай за клиентка, която събирала ягоди и пренасяйки касетка с пълна с ягоди, пропада в дълбоката кал, като претърпява фрактура на глезена. Първоначално работодателят отрича напълно вина и изобщо знание за това подобен инцидент да се е случвал на работното място, но в последствие ние от адвокати Осборнс събираме достатъчно независими свидетели, които да потвърдят, че инцидента се е случил точно при обстоятелствата, описани от нашата клиентка, което принуждава работодателят да признае вина за инцидента и нашата клиентка да успее да получи подходящо обезщетение за претърпените наранявания. Ако сте претърпяли подобна злополука или друг вид злополука, свързан с селското стопанство или сезонна работа в Англия, свържете се с нас за безплатна консултация.